Госпожо, как се казвате Ви? Гена Маринова Микова. Откъде сте? От Ботевград. Преди месец ти дадох билки за камъни в злъчката, нали така? Да. Беше ли открил някой, че имаш камъни? Не. Никой не беше? Не. Дадох ти билката и изкара тия камъни, да, нали? Да. Олекна ли ти така? Полекна ми малко. Сега, ти не си изкарала всичките камъни. Ти имаш още камъни. Сега ще направим втори път рецептата, ще изкараш и другите камъни. Добре. Чувстваш ли се така по-жизнена? Е, сега да. Сега е по-добре? Да, сега е по-добре. А на лекари беше ли ходила преди това? Ходих. Не ти ли откри никой, че имаш камъни? Не, само казаха, че имам прегъната злъчка. Никой не откри, че имаш камъни? Не. Добре, благодаря ти много.